Здравейте, партньори! В това видео ще разберете как да направите поръчка на продукти за доставка в България. За целта, вие трябва да сте регистриран партньор. И след като влезете във вашия личен кабинет, да изберете предпочитания от вас език. В нашия случай това ще е български език. След което да изберете меню „Нова поръчка“ и пред вас се отварят две опции. Ако изберете самостоятелна доставка, това означава, че ще вземете вашата поръчка на място от центъра за обслужване. Ако желаете вашата поръчка да бъде доставена до локация, желана от вас, изберете меню доставка. Всяко от менютата, отбелязано със звезда, трябва да бъде задължително попълнено. Град, улица, блок или номер на улица. Ако вашия адрес продължавате в следващото меню. Задължително избирате вашият пощенски код. А ако не знаете пощенския код на вашето населено място, самата система тук долу ви го показва. И в допълнителна информация изписвате, ако желаете вашата поръчка да бъде доставена до офис на ЕКОН или до офис на Спиди. Попълвате адреса на съответния офис в менюто и тук отдолу изписвате до офис на ЕКОН или съответно Спиди, офиса, който вие сте избрали. Съхранявате вашия адрес. Преглеждате информацията дали е коректно подадена. Попълвате телефон или имена, ако има корекция, и продължавате с бутона напред. Първото, което трябва да направите в каталога с продуктите, е да изберете акцията, през която ще пазарувате. В конкретния случай ще използваме супер промоция 1+1. Избираме промоцията и преминаваме към каталога. Моля тук да обърнете внимание, че имаме два плъзгача. Единият е за каталога, а втория плъзгач е за основната страница. Избираме желания от нас продукт. Примерно Ангиолайф. Задължително избираме нашия подарък. Като тук е важно да уточним, че работим само с плюсовете и минусите. Не работим с клавиатурата. Работим с мишката, плюса и минуса. След като изберем желаните от нас продукти, продължаваме с бутона напред. В количката виждаме отразената поръчка и точките, в които тя ще бъде начислена. Продължаваме напред. В следващата страница имате възможност да платите с част от бонуса си или да оставите допълнителен коментар. В случая можем да оставим коментар. Моля поръчката ми да бъде изпратена на 15 януари. Петък, 15 януари. Продължаваме към оформяне на поръчката. И тук вече избираме начина, по който ще платим нашата поръчка. След като платите вашата поръчка, тя ще бъде доставена. Самия център за обслужване ще я види и ще я изпрати към вас. Отговори на вашите въпроси може да намерите в останалите видеа или да се обърнете към вашият наставник, човекът, който ви е регистрирал. Благодарим ви, че сте клиент на Център за обслужване 811 11.